Здравейте, аз съм Тимана Иванова от клуб ТВ в мрежата. Днес ще вземем поредното интервю на наш бивш възпитаник по случай 60-годишния юбилей на нашето училище. Здравейте, аз съм Адриана. В момента съм на 16, уча в математическа и съм 10-ти клас. През коя година завърши ФОР Димитър Благоев? Завърших 23-та. Кои бяха вашите класни ръководители в начален и прогимназиален етап? В начален етап започнахме с госпожа Лахнева, като тя замина за Одеса, средата на втори клас и целият трети, като ни заместваше госпожа Русица Тодорова. След това за четвърти клас госпожа Лахнева се върна и от пети клас нагоре, т.е. прогимназиалния етап, ни беше госпожа Яркова. Коя беше вашата класна стая? Не мога да си спомня, беше преди 2 години, не мога да си спомня номера, но беше на първия етаж до кишмичките. Това в прогимназиален или в начален етап беше? В прогимназиален. Кой предмет ви беше най-лесен? За най-лесен предмет може би английски или изобразително. А кой беше най-труден? Знаете, може би биология, понеже наистина не ги разбирах тогава, биологията беше с... Да, това са едни от най-трудните предмети. Кои са най-хубавите ви спомени в училището? Най-хубавите спомени със сигурност, когато всички просто се събирахме. Завършването беше един от, може би, най-хубавите спомени, понеже тогава всички се събрахме и беше един от най-едините моменти, които сме имали. Какви игри играхте по време на междучасията? Когато беше хубаво времето, т.е. есента, ранната есен, край на пролетта, основно на двора и основно футбол, тенис на маса, ако ни изкарат майсите. Играхме особено 6 и 7 клас, играхме много на карти междучасията. Какво най-много ви харесваше в училището? Реално много ми харесваше в Димитър Благоев, че реално имаше по-малко ученици и поради това, че беше по-малко училището, бяха много по-сплотени и класовете и выпуските. Какво бихте променили, ако можехте да върнете времето назад? Може би бих била по-общителна тогава, защото тогава аз лично бях много по-затворена и не говорех толкова много с хората. Тоест имах приятели, но можеше да съм доста по-екстровертна. Имахте ли много приятели? Кой беше най-добрият? За много приятели по-скоро не. И най-добрата ми приятелка всъщност и тогава, и сега все още е една много близка наистина Дария. Много наистина. Тя беше 1 година по-голяма, също беше в Благоев. Да. Разбрахме, че сте участвали в националното състезание Spelling Bee. Как се подготвихте за състезанието? Основно, когато им дадат списъците с думи, първо се преглеждат непознатите думи. Трябва просто да ги запишеш. Аз лично запомням най-лесно чрез записване, така че просто ги писах по няколко пъти. Имахте ли дума, която най-много ви затрудни в състезанието? Не бих казала, понеже с времето всички се запомнят. Разбира се, има по-трудни от други, но не мисля, че имаше специфична. Как се почувствахте, когато трябваше да спелвате тази дума пред всички? Всъщност, когато бях в 5-ти клас, беше точно 2021, когато беше пика на COVID. И тогава повечето кръгове, т.е. и общинския и националния, бяха онлайн, реално, като онлайн срещи. Така че там беше много по-различно, но когато бях в 7-ми клас, определено имаше много повече притеснение, заради това, че има цяла публика около теб. Какво ви даде участието в Spelling Bee? Научите ли нещо ново за себе си или за английски език? За себе си със сигурност на много дисциплина, понеже списъците са с страшно много думи. Накрая стават общо 800. Така че наистина просто трябва да седнеш и да учиш думите. Пък за английския много разширява речника. До кой кръг стигнахте? Участвала съм 3 пъти. В 4-ти клас не успях да се класирам на втори. Но и 5-ти и 7-ми клас, които са другите 2 пъти, и 2-та пъти стигна до национален кръг. Разкажете нещо повече за състезанието. Състезанието реално се организира в Фондация Америка за България, като наистина е много сериозна и организирана група.
като всички учители, които се занимават с учениците, които се подготвят, са много дадени. Всички ученици, особено тези, които стигат до втори кръг и трети и така нататък, наистина са сериозни и освен това, когато се класираш на национален, има лагер лятото, който е безплатен, който страшно много сплотява целият екип. Кой учител беше опора през цялото време? Госпожа Нина Кожухарова, тя наистина винаги беше там и просто страшно много помагаше с абсолютно всякакви въпроси и разбира се класните по време на. Поддържате ли връзка с бившите си съученици? Да, с някои от тях. Голяма част. Кое беше любимото ви занимание след часовете? След часовете винаги съм била много дадена на спорт, тренирам много неща от малко, от много давна. Така че това беше основното, с което се занимавах след часовете. И все още продължавам и наистина мисля, че освен това е важно. Участвали сте в състезания, конкурси или олимпиади? Да, съответно спортни състезания съм участвала, понеже спортувам конкурси преди, вече не толкова, но особено в първи, втори, трети клас участвах по конкурси за рисуване, понеже това беше нещо, с което се занимавах. И освен това олимпиади, които просто се организираха, математика, български и така нататък. Имате ли забавна история от час? Реално има доста, понеже учителите тук са забавни повечето. Можете ли да ни разкажете? Това го помня 7 клас, господин Емилиан Иванов. Това беше по химия. Просто реално беше много забавна случка, понеже на периодична таблица, която беше зад на дъската, таблото, което е, бяха сложили Б група с латинска буква вместо на кирилица, което той, когато го забеляза, беше 25 минути крещение. Как човека, който е направил таблицата, е некатерен. Беше валидно. Случва ли се да получите забележка? Ако да, за какво? Да, случва се. Като се били някакво, основно за говорене, час или без домашна работа, което случва се на всички, според мен. Да, точно така, на всеки се случва. Ходили ли сте на екскурзия? Да, водили са ни много екскурзии, няколко пъти до Трявна и в трети клас госпожа Рестодорова ни заведе на Зелено училище една седмица, което също беше много яко. Участвали ли сте в ученическия съвет или други инициативи? Аз лично не съм. Не съм била толкова навътре в инициативите, които училището предлага, което реално малко съжалявам за това, но не може да бъда част. Бихте искали все пак да участвате? И в момента участвам повече в новото училище. С какво училището ви подготвя за живота? Според мен училището дава насока, наистина, основно за това, с какво искаш да се занимаваш след като приключиш образованието си, като основното, което е, че дава някакви основни познания в абсолютно всички сфери, които може да ти потребват. Ако можете да кажете нещо за учителите, които са ви обучавали в ОУ Димитър Благоев, какво би било то? Не се сещам за нещо, което бих могла директно да кажа в момента. Наистина просто, че съм благодарна, че... Кой е бил любимият ви учител? Не знам дали е добре да отговоря. Не, реално госпожа Нина Кожухарова. Съжалявам, просто беше много... Вие казахте, че ви е подкрепила много в Да, абсолютно. Какво бихте казали за настоящите благоевци? Че реално наистина е важно да се вземе образованието сериозно, но да не забравяте, че има много други важни неща, освен стриктното образование само в училище и че реално просто опитвате да се развивате на възможно най-много различни неща, понеже никога не знаете какво може да ви се случи. Гордеете ли се, че си възпитаник на това училище? Да, бих казала, че да. Какви са вашите пожелания за 60 годишната на нашето училище? Пожелавам това училище да продължава да се развива, както след като си тръгнах и все още повече. Има много нови клубове, като този, които са наистина мисля, много полезни за развитието и на училището, и на учениците в него. И просто да продължават да се развиват. Благодарим за искреното интервю. Аз много благодаря.